Възможно ли е БСП да се възползва от третия мандат и да представи правителство с подкрепа на партиите на протеста в опит да възвърне загубения си престиж? Гост Георги Кадиев. Защо лъжите на Борисов станаха част от публичния му образ и нямат никакво значение за неговите твърди поддръжници? Как завладените от безкритичност медии засилват този ефект? Възможно ли е след царя и Борисов и Слави Трифонов да се възползва от този подход? Гостенка Полина Паунова, Радио Свободна Европа. Все повече правителства в Европа въвеждат задължителни вакцинационни свидетелства за достъп до обществени места и услуги. Това те правят в опит да спечелят над преварата с времето при буксуваща имунизационна кампания и разпространяващия се делта вариант на коронавируса. Гост Боян Юруков. Всичко това в денят с Веселин Дремджиев.